И здравейте хора, днес ще ям горчица, т.е. днес като всички други епизоди. Добре, утре ще си купа ласаби и ще пробвам. Така, значи тази горчица е за кренвирши. И ми е доста лютичка. Добре, значи забравям да си взема горчица. Ето една лъжица. Добре. И ето, мисля, че се вижда, но за всеки случай ще покажа. Ето. Така малко, така. Няма значение. Окей. Майка. Добре. Само ще кажа, че не го препоръчвам това чудо. Защото е така... просто гадно. Особено цветна направо. Майко. И добре, че са вече 1:42. Добре. И без това вече трябва да си лягам, защото съм натаскал. Това ще е за епизода. И чао!